What you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Murder that, dance floor, dance floor. Murder that. И какво става, хора? Днес ще направим пикем чаленджа за DreamHack кои, не мога да го кажа, 2015. За първата игра Fnatic срещу Vex Gaming. Мисля, че всеки знае кой ще спечели. Fnatic, разбира се. Luminosity срещу Cloud9. Тук е малко трудна игра да се каже, защото Cloud9 напоследък в турнирите, които се играят срещу европейски отбори, са загубили. Иначе в Америка са на първо място. Мисля, че Luminosity, защото се преместиха вече за бразилски отбори, ами са американски. В момента Cloud9 са на първо място, но аз все пак мисля, че Luminosity ще спечелят. Имам такова чувство. Това да се играе според мен може би 50 на 50. Аз съм пиквам Luminosity. TSL също Flipside. TSL в момента са, може да се каже, най-добрият отбор в света. Защото в лигата там ESL и ESEA Pro League играят, те са на първо място в момента, даже пред Fnatic. Така избраме TSM. Тази игра е малко по-трудна. Това е бившия Kinguin срещу Mousesports. Повечето хора казват, че Mousesports ще спечелят. И аз така мисля, защото Scream напуснах. Kinguin, те имат нови играчи от тяхния отбор и това ще повлияе доста зле. Затова Mousesports. Да, само да взема стикера. Да, Mousesports. Първата спроба срещу Team Liquid. Team Liquid напоследък, след като Hiko влезе в отбора, са един от най-добрите отбори в Америка, но все пак Virtus.pro са си Virtus.pro, те са топ 4 отборите в света, затова избрам Virtus.pro. NiP срещу Titan. Тази игра също ще е доста близка, защото Titan напоследък играе доста добре, но все пак това е Major Event. Ако не знаете какво значи това, най-вероятно не гледате този клип. Затова е NiP срещу Titan. Мисля, че NiP ще спечелят, въпреки че напоследък са в доста лоша форма. Envy срещу Dignitas. Dignitas изглеждаха доста добре, обаче Снайдер напусна, защото той е от Швеция, говоря шведски, а всички други от Dignitas са от Норвегия. И той напусна отбора и влезе един, който преди е бил в SK Gaming, ако не се лъжа, не съм сигурен. Но Envy, както казах, може би са топ, те са топ 4 отбора в света, затова няма изобщо да... И на Navi срещу Counter-Logic Gaming. Тук според мен Navi ще спечелят, те са точно след тези 4 отбора Fnatic, TSM, Virtus.pro и Envious, може би според мен са 5-11 на отбора в света. И затова ще избра Navi. За съжаление няма да правя фантази тима. Може би ще го направя, обаче ще изчакам още малко да видя играчи как ще се представят, защото в момента за някой не съм много сигурен как ще направя. Може би ще ги направя преди турнира да почне това. Преди турнира да почне ще направя. Иначе за сега, само ви казвам, мисля, че за снайпер ще сложим KNS или JW, аз бих сложил KNS. Entry Fragger. Според мен е... аз не съм мислил на това, обаче... Честно казвам, така не съм много сигурен. Бих сложил Olofmeister, да. Olofmeister ще е Entry Fragger. Echo Warrior. MBK. Заради той е с Дигала. Coach King. Kyoshima в момента напоследък доста остава като последен играч в това. Или Hiko. Hiko също. Винаги той е жив накрая. Hiko само. Не знам къде е Hiko, ама да, Hiko от Liquid. И Командо. Тук бих сложил или Флъша, или тя знам. Може би Допри. Един от тях двамата. Благодаря за гледането, за фантази тима ще сложа клип преди да почне турнира и чао!